Междувременно Иван Георгиев поднови играта. Опит за изведещо подаване зад гърба на защитата. Опасност, дали това ще бъде гол? Невероятен пропуск още във втората минута. Ядосва Галчев. Хубаво подаване на Борис Галчев. Ето една добра възможност и за тима на Милен Радоканов. С Мишел Платини. Платини търси Грегори Нелсън. Грегори Нелсън влиза в наказателното поле. Връща топката успоредно на голията и невероятен пропуск. Яни Зико не може да повярва, че това не е гол. Своите съотборници в защита и така не оставят пространства за атаките на ЦСКА. Сега обаче много силен шут и добра намеса на Иван Георгиев. Имаше, разбира се, късмет вратаря на Светкавица. Още веднъж положението, при което домакините имаха претенции за Дуспа. Ето го центрирането. Признавам си, че тук трудно мога да преценя дали имаше игра с ръка. А дори и да има такава, се струва, че тя е без умисъл. Да, Костадин Стоянов докосна топката с ръка. Вече трактовка на съдята. Да видим. Тънко решение на страничния съдия. Може би беше на една линия Спас Делев с последния в защитата на Светкавици. Ето още веднъж положението. Тук обаче ми се струва, че Спас Делев беше покрит и скочи от дълбочина. Разбира се, трябва да видим още няколко повторения. Друг футболист на ЦСКА, Мишел Платини, беше зад отбраната, но не и Спас Делев. Може да подаде към Адемар. Платини играе сам. Мишел Платини. Удар и това е гол за отбора на ЦСКА. Ето, че натиска на гостите донесе необходимия резултат в 66-та минута. Ето още веднъж как увлече няколко футболисти в синьо около себе си. Може би се получи и лек рикошет. Не мръдна от мястото си Иван Георгиев. Точно така, лек рикошет в крака на Георги Георгиев. Чрез Мишел Платини вкара гол. Сега отново Мишел Платини има възможност да се разпише. Удар от малък ъгъл. Добра намеса на вратаря Иван Георгиев, но при добавката няма прошка. 2-0 за червените. 72 минута Жуниор Мораес попада в прегръдките на своите съотборни. Подобаващо за това. Центрирането към втората града беше за Мишел Платини. Не се намеси както трябва Невен Венков. Заложи буквално топката на волето на Мишел Платини. Отлична намеса на Иван Георгиев. Той бе покрил близкия си ъгъл. След това и капитана Георги Георгиев скочи прекалено рано. И за Жуниор Мораес остана по-лесното с глава просто да отклони топката във вратата. Хубаво двойно подаване между Грегори Нелсън и Мишел Платини. Грегори Нелсън може да шутира. Топката се отбива в напречната града. След това добавка. Какво разбъркване във вратарското поле. Действието си. Сега ще видим повторение навярно. Ето е ситуацията. За такова влизане друг съдия би могъл да покаже и картон с различен цвят на Венцислав Йорданов. Въобще не се опита да играе с топката Венци Йорданов. Това е Дуспа за състава на ЦСКА, тъй като ситуацията се развива в наказателното поле на отбора от Търговище. 88 минута и резултата вече е 3-0 за червените. Отиват да се уверят с отборниците на Платини какво е неговото състояние.